Здравейте хора, аз съм Митко БГ. Днес ще играем в един много як сервер. Сега ще го видите. И влезем. Ето. Стойте, че вие нищо не виждате в тази къща. Ето не е къщата. Това не е целият мап. Целият мап е. Гледайте сега. Целият мап. Това ми е едната къща. Ето ми е другата. Аз имам много къщи. Имам много са. Другата къщурка. Сега ще покажа най-готината ми. Ето тук там в бачета някакво такова. Че сега съм си взел полшника. Няма проблем. Сега ще покажа изцяло целият мап. Дори кралството ми. Опа, иззел се. Няма нищо. Ето сега. Ето е много кралството. Ето там са ми всичките къщи. Вие вече ги видяхте. Ето много кралството. Ето, макар е родил малко добре. Така. Разбере, покажи ти другата къща. Стойте. Ето я. Тя не е чак толкова. Тя е най-интересната и най-хубавата от съседките ми. Ето. Камино. Всичко. Малко. Така. Абе. Аз искам да я питам нещо, което много ми е гадно. Защо не се абонирате за клиповете ми? Може би защото не правя хубави клипове, така ли? Аз правя хубави клипове. За първ път виждате такива неща. Повечето хора така правят. Не бива да им вярвате, но какво се прави? Къде беше? Да. Така, ето ми го. Холчето. Всичко, което е нужно. Това изцяло аз го направих. Всичкото това. Където за 3 месеца на него беше. И реших да го направя и го направих. Ето ми е моята стая. Помежду другото. Ето ми е. Нехвата ми стая. Така. Нещо има ли? Няма нищо. Всичко това ще го взема.
Даже най-ценните неща. И всички полезни неща са ценни. Абсолютно много ценни, защото някога, ако ни трябват, можем да, в смисъл, когато се изгубим, възможно да направим някоя беля. Знаете, примерно, да се такова се загубим някъде и ще ни трябват материали. И аз реших да си ги взема със себе си. Така. Готов съм. Готов. И съм изцяло готов. Тези неща. Уя! Хора, аз дори си имам библиотека в моята стая. Значи добра работа. Постарали са се. Даже и аз. Защото аз им помагах моите приятели за тази къща хубава. За първо си помислих дали да не им помогна и то вече стана малко гадно. И им помогнах с това. Ето ми е камината. Хакер БГ ми помагаше. Ние бяхме двамата и един Пел БГ. Играхме. Така. И хора. Сега ще дойда. И се върнах. Така, намери си кученца някакво. Бездумно ли? Не знам. Куче, ставай. Шоко, куче не иска да става. Ще ставаш ли изобщо? Не ще става. Май вероятно. Тогава ще направя свое. Ще сложа и кашка. Стой. Маниче, стой. Маниче, стой. Стой, маниче. Така. Това, че ми е най-любимия любимец. Правих ти кафява къща. Харесва ли ти? Сега ще ме следиш. Яла. Бързо. Тичкай. Добре. Трябва да ме въже. Опа, оплаши се. Къде си? Любимецо. Стой. Просто само ще дойде при мен. Кучи. Бе, ти си било там, бе. И аз те търся, айди. Айди. Ще идваш ли? Айди. Идвай. Не става там. Там абсолютно не става. Идвай, кучи. Идвай сега. Покажа райския свят. Рай. Нали? Рай. Сега първо да заключа вратите. Преди да те освободя. Къде си бе? Нарихте. И ето е и тук сега.
Ще заключа всяка една врата, за да не избягаш. Така. Това е любопитно. Апа, не. Идвай. Няма там. Идвай. Идвай с мен. Да, натам. Хайде. Сега че може да се сложиш с това. Хайде сега, че може да се сложиш. Изцяло на воля. Да, така хора. Вижте. Да видите нещо. Не знам, че го видите или няма го видите. Това не би библиотеката и ще ви кучето показва след. Вижте колко ми е сладкото. Малко да го карам, само да бяга. Опа. Така. Това. Сито. Седни. Така. Докато аз оттатък другата стая си почивам. Просто аз какво правя. Това е наш показ. Можем да спим около чудовища. Това ми го изписа. Да, къщата ми има чудовища, лей. Не съм знал. А аз съм оставил отворено цяла вечер. Ами, така се получава. Като не затварям. Потисни пазач. Айде. Туфи сме. И хора, показах ви всичко, а не всичко. Тук ловим риба. Доста риба. Но сега няма риба и ще създам. Гледайте сега. Едно, две, пригответе се 3. Готови сме. Така. Фил. Така, показах ви рибарницата. Както винаги. Защо? Виждате, че графиката, когато пусна на Google, видя нещо ми става стела. Ето, мощчето. Всичко така. И хора, добре, хайде, чао. Не искам да ми отговорите, защо не се абонирате за клиповете ми. Може би защото не ставам, не знам, геймър. Не съм като Дама П, Вената, Шалхейкс и Палко Коколев, Халисто. Не съм като тях да бъда геймър. Човек като... Тук съм геймър, няма нищо ми се стане. Добре. Ай, чао.